Десислава Златкова. Сега ще я включим на живо, за да разберем какво стана днес в класните стаи. Добър вечер, Деси. Добър вечер. Около 70% от училищата по данни на синдикатата са подкрепили мълчаливата форма на протест днес. Останалите учителите предпочетоха да не мълчат в час, въпреки че подкрепят общите искания. Ние бяхме в едно от тези училища. 18 училища в столицата е едно от многото в страната, в които учителите днес решиха не да мълчат, а да проведат редовните си учебни занятия. 1580 ученици днес тук влязоха в час. Казаха, че подкрепят протеста на учителите си, неговата форма и искания. Учителите имат пълното право да правят тази стачка и техния протест. Защото когато един учител не е удовлетворен това, което прави, то няма желание да го прави. И аз, като един бъдещ гражданин, съвсем скоро ще стана 18, ще имам право да гласувам и да участвам съвсем активно в живота. Получавам основното си възпитание и образование от учителите, когато срещу мен стои един учител, който няма желание да го прави и не е мотивиран, аз какво получавам? Ние работим заедно и когато те са удовлетворени, ще има полза и за нас. Учителите не стачкуват просто заради себе си, заради увеличението на заплатите, а и за самото училище като институция. И тъй като